Здравейте! Тази плетка е за начинаещи в плетенето и е далечен роднина на английски еластик. Основният елемент са свалените бримки и наметките. Вертикалната и структура я предпазва от отпускане, а обратната й страна също е красива, леко релефна и хълмиста. Схемата е от 3 бримки и 4 реда. Започваме. Първият ред е от опаковата страна. Тук плетем последния начин. Една лицева, сваляме една бримка с наметка, една лицева и повтаряме. Лицева, свалена с наметка, лицева. Лицева, свалена с наметка, лицева. Плетем така до края на реда. Втори ред от лицевата страна. Тук плетем една опакова, свалената с наметка от предходния ред сваляме отново заедно с наметката и намятаме. Получава се една бримка с 2 наметки, 2 опакови. Свалена с наметка, 2 опакови. Свалена, 2 опакови. И плетем така до края на реда. Трети ред от опаковата страна. Една лицева, бримката с 2 наметки, сваляме конеците отпред. Една лицева. И повтаряме. Лицева, сваляме, лицева. Лицева, сваляме, лицева. И продължаваме така до края на реда. Четвърти ред от лицевата страна. Тук плетем една опакова, бримката с 2 наметки заедно лицево, една опакова. И повтаряме. Опакова, 3 заедно лицево, опакова. Опакова, 3 заедно, опакова. И продължаваме така до края на реда. Тази е интересна и лесна двустранна лаконична плетка е подходяща за всеки сезон, за вълнена и памучна прежда, а заради интересната си текстура е идеална за жилетки, наметки, шалове и блузки. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!